Здравейте! Това е една кандидатура за Enderworld. Привет сървъра. Сега ще ви разведа малко из World, да ви покажа какво съм построил и така нататък. Така, това е конюшната. Тук два коня са родили по едно конче. Така. Тук овце. Честото няма нищо. Така, това е моята ферма. Импровизирана ферма за кокошки. Ето. Това е моята автоматична ферма за моркови. Сега ще ви покажа как работи. Само да пораснат. Да, пораснаха. И чакайте това. И обират. Сега ще видим колко ще съберем. Стаки едно. Тей. Това тук го искам. Ама то явно не може. Тук има писта. То за това става така. И ето. Готово. Това е градинката. Това е някакви гъбки. Тук отстрани съм сложил честове. Не така просто. После ще ви покажа и къщата. И ще направим. Да забравя. Това ми е моята импровизирана фермичка за... Чакайте тук. За... тия фашлаци. Да, това е фермата ми за... селяни, виледжари. Продаш! Добре. Тук си купувах едните от тях. Добре, не си струва то малкия. Просто не продава. Ето вече си струва обаче. Ще вземем два емрада. Ела бе. Ето. Добре. Ферма за виледжери, е така, може да си я направите като моята. Ето. Пак една кокошка снесе. Нека да видим. Ето. Така. И сега къщата. На първ поглед изглежда така отвън, също така изглежда. Това ще трябва да сложим едно, ето така. Да не свети толкова. Да свети, да светли, да свети, да свети, да свети. Айде, нека свети. Така. Това е моята къща. Според мен мисля, че стана много добре. Няма нищо. От тази страна пак са така. Тук цветенца. От тази страна цветенца. От тази страна цветенца. Всичко е с гравел. Типично. Нека влезем вътре. Може и по този начин. Так. И ще чудите дали... Що няма честове? Ето ги честовете. Това е една чест. Честове. Честове. И тук ще е ето така. Ще направим едно кошче. Не, няма да е слава. Ще е с кактус. Сант. Опала. Мамка му верно, че тук така не ставаше. Ето. Готово. Ето го. Готов.
И като петете нещо, то се маха. И като паднете, може да не умрете толкова бързо, нали? Не като лавата. А от тази страна ще има такова с вода. Да. И тук познайте какво ще има. Тук ще имам едни малки честове, в които ще направим по този начин. Значи тук няма да има вода. Тук ще е водата. Опа! Добре, то не пречи. И така да направим. Ето пак ги ликвидира. Не, няма да е тук. Значи тук ще си е лава, естествено. Само че ще е от камък, защото ще се запали всичко, ще помня, няма много да се спасим. Ето така. Тези често няма са тук. Пускаме лавата там. Слагаме едно... Опа, не това, е това. Едно е тук, не, ето тук. Така, мяташ. Тук, обаче, ще има чест. Ще може да се отваря. Радост. Не, то ще е така. Не, така ще е. Добре, то не мога паднеш. Да, няма друг. Тук ще сложим така. Не, така ще. Да, така ще. Да видя. Падаш там. Приятно ти падане. Ето го. Готово. Тъй. Сега е тъмно. Time set. Така. Да. Фермата за моркови. И за дините. Да, не ги показах, че си замена. Оп. Оп. Минаваш, събираш 2 стака дини. И 9. Ай, добре. И пак. Добре. Това е за вилиджите, това е за конете, яйцата, гъбките и моята къща. Да, сега това ви разреда. Един такъв хубав... така. Нека се виждат тези мръсни ендър честове. Тога... О! Тераски. Чак. Или ще го направим ето така. Да има workbench. Workbench. Ама си излиза. Не. Ай, само тук ще има. Не. Ето тук ще има. Опала. Започна да забива. А не е на добре. Ето така ще. Готово. А не е готово. Ето, готово. И това беше моята кандидатура за Enderworld, Endercraft ли беше, я забравих името. Така, това беше от мен. И чао!